Протести през целия днешен ден, които блокираха София. Зърнопроизводителите стигнаха до споразумение с премиера Сергей Станишев. Земеделците се бяха заканили, че ще струпат в столицата 500 трактора и над 1000 автомобила, но заради ограничението в центъра на столицата да влизат големи селскостопански машини, само 160 трактора стигнаха до площада около храм-паметника Свети Александър Невски. Оттам сега се включва Зоя Велинова. Зоя, за какво се споразумяха премиерът и протестиращите зърнопроизводители? Изпълнени ли са техните искания? Добър вечер. Наистина след този дълъг ден на протести, премиерът и зърнопроизводителите се споразумяха. Най-важното споразумение всъщност е от 211 милиона, заделени в бюджет 2009, 150 милиона ще отидат при зърнопроизводителите. До това споразумение не се стигна толкова лесно. Към 14 часа днес зърнопроизводителите бяха приети от началника на кабинета на премиера, но до разговори се стигна, но не до споразумение. Но в 17 часа, след едночасови преговори, наистина се стигна до споразумение между двете страни. И това е всъщност и най-важното споразумение за 150 милиона, за които казах. Сега все пак, ако имате какво да добавите, до мен е председателя на Националната асоциация на зърнопроизводителите, има ли нещо друго, което пише в споразумението, на което премиера сложи подпис? Искам да кажа, че действително това не е максималният размер на исканите от нас в декларацията суми, но все пак стигнахме едно до разумно решение, което мога да кажа, че еднакво не удовлетворява и двете страни. Другото, което поставяхме началото на едно бъдещо партньорство според мен с премиера, тъй като за януари месец имаме работна среща между Националната асоциация на зърнопроизводителите и него за поставяне на други проблеми в бранша. Съвсем накратко обаче имаше някои брожения тук и спорове. Някои казаха, това не ни е достатъчно, един подпис на премиера не е достатъчен, искаме парите сега и веднага. Сега и веднага не могат да се дадат суми, които ги залагаме за декември месец 2009. И искам да ви кажа, че това е най-кратката процедура в така записано споразумение, тъй като ще стане само с един акт на Министерски съвет. От това по-лесно и по-бързо не виждам. Другия вариант да се променя бюджетната рамка и така нататък, приходни и разходни части, това е много тромава система. И тук искам да отворя една скоба, да изкажа благодарност първо на Зоя, имам въпрос от студиото. Има въпрос от студиото, да. Разбрахме, че това споразумение от твоя събеседник е постигнато трудно и носи някакво недовлетворение, но в край на краищата има споразумение. Означава ли, че това протестът е приключил? Категорично да. Утре в 8 часа всички трактори, които не знаят дали ги виждате заради тъмнината зад мен, тръгват от тук към провинцията и не само те, и тежкотоварните автомобили, по-точно тежкотоварните машини, които са на постъпите към столицата. Имате ли какво да добавите? Може би искахте да се извините на софиянци? Да, разбира се. Първо, благодаря за съдействието на полицията по отношение на организирането на протеста и че не се стигна до някакви ексцесии и така неприятни неща. Това, което почнах да казвам, че сме проявили съпричастност по отношение на това, че не беше разрешен протеста. По този начин явно хората от Столична община също са причастни с проблемите в земеделието. И на последно място изразявам така благодарност и удовлетвореност също от моите съорганизатори на протеста от асоциацията. Нека да кажем заключително. И това, което е по-важно за повечето софиянци. Утре 8:15, да, ще бъде освободен центъра за столичани и гостите на София. И те могат да бъдат спокойни, че движението ще бъде нормално. Благодаря ти, Зоя, за това включване. И така